Здравейте хора, аз съм Синтекс и днес ще снимам на ФТС 15 и забравих да ви кажа, ако отговорите съм Натис ли беше някакъв такъв отбор. Съжалявам, че не мога да игра на по-нова игра като F16 или F15. Просто още не съм си изчистил телефона, имам малко памет и може понякога в клипа да ми лагва. Това ще подавам паската. Аз даже имената не знам, и сега взех този отбор. Добре, трябваше тук да дадам. Както и да е. Джиджи. Някакво такова име. Мега срамното. Ехе. Добре, ще си избера някакъв друг. Ей, Бедоя. Добре. Шут на Бедоя и няма гол. Доспа ли има? Аз ли го направих? Маче има доспа. Да, доспа е. Мисля да бия в ляво. Добре, вкарах. Гол на Бамол. На Бамол. Много странни имена имат някакви. Така. Фал за тях. Аз даже не знам срещу кои играя. Играчите почти не си знам. Бедоя. Добре, тъч. Изпълнява го Джиджи. Добре. Пак Джиджи го изпълнява. Той път махна тук, ама не се получи. Мислях, че ето ще тръгне. Пак му видях името. Както виждате, се лагва. Добре. Пас напред, ама не се получи. Изстрел! Няма гол! Не! Къде ударих? Изстрел и... Гол! 6-4. Мега срамото има 6-4. Не се оплаквам. 6-4. Вкара гол. И края на първото по време. Добре. Тук фал трябва да има да жълтката. Познах. Знаех, че е тук за жълт карта. Давай, Джиджи. Не. Добре. Добре. Искардо ли нещо, кой беше името му. И гол с глава на Бесат. Невероятно, 3-0. Добре. При тях имаше неразбирателство, затова по-лесно взех топката. Зоми си помислих, че това трябваше автогол да си вкарва. Не. Можеше да вкарам след малко. Добре.
6-4. Изстрел на 6-4 и гол! 6-4. Отбеляза и четвъртия гол на Натис. Не. Това за тях. Бамол или нещо Бамол, май му беше името. Тръгва. Конкурера. Центриран на Бамол. Изстрел на Бедоя и няма гол. За малко. Без искам ударах пауза. Бамол. Не. Добре. Не. Добре. Бамол изстрел и няма гол. Вратаря спасява, но няма корнер. Бамол центъра и няма гол. Контратака. Прекъсвам я. Така. Не. Добре. Възможност за пети гол няма. Така. Още много малко остана. И ето и края на второто полувреме. Ще върне във втория матч. Нантес е богат спор. Ето му тук. Нантес срещу Лион. Ако такова мега странното име има този отбор. Така. Добре, 6-4 отнема топката още във втората минута. Тръгва сам да се мами, ама не успява и пак взима топката. Добре. Подавам изстрел и няма гол. Изстрел по линията и не се получи. Добре, не знам на къде бих и не знам защо бих там. Добре, 6-4 взима топката. Извежда на Хансен. Хансен към Бесат, но му отнема топката. Добре, той май трябваше направо сам да си вкара гол. Бамол. Изстрел на Бамол и няма нищо на допълнение на 6. Какъв гол само. Да го видим пак. И удра. И Бразил на 6-4. На забавен кадър. И ето виждате как Бамол изстреля, удари се в играча. Но после 6-4 тръгва Рита, доктор вратаря на земята и Бразил. Невероятен гол. Нантес откриват резултата в 27-та минута. Бамол и няма гол. Добре. 6-4 тръгва сам. Сигурно ще центра. Естествено, че ще центра, защото аз знам, защото това съм аз. И корнер за Нантес. Центра. Да видим ще центра. Бедоя ще центра. Бедоя центра. И неуспешно.
Бесат. Бесат подава на 6-4. 6-4. Изстрел на 6-4. Няма гол. И пак няма гол. Леле. Как може? Добре. Тъч. И не знам как го изпълних така бързо. Бесат. 6-4. Удар с горе и няма гол. Така. Добре. На първото по време. Но завърши за мен. Първото по време само. Но не се знае дали второто ще приключи с още един гол. Може да вкарам още няколко или да ми вкарат. Засада. Контратака за Лион, както беше там името. Но Бесат взе топката от тях. Подава на Бамол. Бесат. Много остро извеждане, но Бамол не успя да я хване. Добре. Тъч за Лайън или там отбор. Добре. Веретолт. Бесат. Бомол изстрел, ама има засада. Бомол. Добре, какво направих? Така. Тъч за нас. Джиджи уява. Давай, Джиджи. Не, защо на него? Добре, топката е в Бесат. Бесат. Тръгва сам. Изстрел. Не успешен. И дуспа. Дали ще има карта? Дали съдята ще даде някакъв картон? Да, жълт картон. И сигурно този път ще я била вдясно. Да, вдясно бих. И спасение на вратаря на корнер за нас. Бамол, без искам. Натиснах цъто да изпълня корнера, ама то се броеше и центъра там на някъде. Добре, фал за Лион, ликъв там отбора. Лион ще ми вика на този отбор вече. Ще ми пука. Добре. Джиджи. Искардо. Бесат. Добре, Бесат се беше опитал към 6-4. Дали ще отнемем или те ще вкарат още един гол? Добре. Провалена атака. Бесат. Добре. Може има фал. Да, фал има. Добре. Аут. Вратар е Рио. И това е краят на второто по време. И това ще е този клип, хора. Надявам се да ви е харесал. Ще се виждам в следващия клип. Чао!